Уважаеми зрители, намираме се в морската столица Варна, където слоганът днес е „Атака е жива“. Ще говоря с вторият в листата за общински съветници, моя добър приятел Томи Томов. Томи, какво значи „Атака е жива“? Атака е жива? Трябва да тръгна доста по-назад. Може би ще се върна няколко хиляди години назад, но първо искам да покажа на зрителите, да не знам дали виждат, може би трудно, но в нашия флаер на 4 или на 5 места е споменато колониално робство, колониализъм, колониална администрация и така нататък. За нас и за нашата партия „Атака“ колониалното робство, това понятие е, може да се каже, крайъгълен камък на нашата идеология. Големият проблем, според мен, се състои това, че хората, обществото имат едно неправилно виждане въобще върху това понятие колониализъм, колониално робство. Те свързват обикновено това понятие с колонизирането преди 4-5 века на европейските държави, на целия останал свят и с разпадането на колониалната система след Втората световна война. Но това за мен винаги е било едно много ограничено представяне на нещата. На практика колонизирането, може да кажа, на земята, на хората, е започнало още с началото на човешкия род. Колонизации са извършили още преди няколко хиляди години във всички краища на света. Разбира се, ние най-добре сме запознати с колонизирането на Средиземно море. Примерно балкански народи са колонизирали на Апенинския полуостров, на Испанския полуостров и така нататък. Интересното е, че това колонизиране продължава и до ден днешен. На практика това явление, колониално робство, продължава. Нека да поговорим обаче за колонизирането на България, защото и аз и ти сме в „Атака“ от самото и създаване. Ние сме единствените, които продължаваме да говорим за колониализъм. Никой друг, дори новите патриоти и старите патриоти. Защо „Атака“ си остана истинския стожер на тези истини, за които говорим много-много отдавна? Сега, въпреки, разбирам въпроса, насочват ти го, но все пак виждате, че аз малко исторически гледам на нещата. Искам само да спомена. В седмицата на изборите трябва да поговорим и политически. Това е положението. Политически, да. Знаете, в основата на геополитиката, историята, географията и политиката. Така че всичко е едно място. Искам само да спомена за двойственото състояние в момента на Европа. От една страна Европа се състои от държави, които сами по себе си исторически в момента са държави колонизатори. Давам пример с Франция. Франция има в момента 10 колонии. Имал съм честа в половината от тях да съм ги посетил някога. Тоест, от една страна европейски държави са колонизатори, а самите те в същото време са и колонизирани. Те допълна, поданици на кралицата има, може би, във всеки един континент на света. Може да се каже да, във всеки. Може би само в Антарктида. Но и там, може би, там е по-особен случай. Така. Може би има и в България партии, които мислят доброто за народа. Те се стремят, може би, искрено и честно да постигнат една България с по-хубав живот и така нататък. Но те допущат една основна грешка. Те искат да решат една задача, в която изначалните условия не са дадени. Зато и са обречени на неуспех. Каквото и да правят, те са обречени на неуспех. Защо? Защото ни отчитат именно този факт, че България, може да се каже, почти 30 години, де-факто е точно в колониално състояние, както почти целият свят се намира в момента. Разбира се, нашия водач Волен Сидеров това нещо първи го показа и най-вече с великата си книга „Плана Сидеров“, в която много точно показа състоянието на България като колониална на страна. Тоест, партия, която ни отчита това положение,
в което Волен Сидоров постави България в координатната система, че ние сме колония. Партия, която не отчита това положение, не може да никакви позитивни решения не може да направи за България. Една държава, която е колония, в нея, на по-мое виждане, най-много да има ни магистрали, защото винаги колонизатора, още от римски времена и по-далечни, първо прави пътища да може да придвижва войските, с които тази държава е окупирала, де факто. Знаете много добре, че България в момента е окупирана държава. Абсолютно загубила своята независимост. Сега, като говоря за независимост, тук има две понятия, с които искам да обърна внимание. Зависимост и колониално робство. Колониалното робство е крайната извратена форма на зависимостта. Философски погледнато е ясно, че всичко на този, знаете диалектика, който не е учил, ние сме учили, всичко на този свят е свързано. Няма нещо, което да е отделно от света. Тоест всяко нещо е зависимо от друго нещо. Така че самото понятие зависимост, това е съвсем нормално понятие. Мъжът е зависим от жената, а жената съответно от мъжа. Ако се прави много независим, може да остане гладен. Нали? Това сега е ясно, да не го обяснявам. Искам да посоча, че 30 години назад, когато ние бяхме съюзници с Съветския съюз, ние бяхме зависими, разбира се, от Съветския съюз, както и той беше зависим от нас. Но в резултат на тази зависимост ние постигнахме много успехи. Вие, господин Вориш, като почитател на спорта, знаете, че ние бяхме, мисля, и трети веднъж на една олимпиада. Това е огромен успех. Олимпиадата в Москва. Да, еми в Москва, но тя там. Общо взето е олимпиада. Там знаем, че Америка не участва, но въпреки всичко... За сметка на Лос-Анджелес 4 години по-рано. Да, но дори да беше участвала, може би нямаше сме трети, ама четвърти. И това е пак огромен успех за една 7-8 милионна България. Което значи, че има и сериозна деградация в българските спортни успехи с днешна дата. Въпреки, че имахме успех на последната олимпиада. Съвсем нормално. Значи за една колония характерното за нея, освен магистралите, по които да се придвижат войските, всичко друго деградира. Ама те и магистралите са толкова, но да кажем, за едно леко придвижване вършат работа, нали? Все пак. Сега също сме зависими от щатите и от Европейския съюз, но това е крайната форма на зависимост, която ние наричаме колониално робство. Значи, от тая зависимост ние, както казахте, деградираме и отиваме на последно място в Европа. Това всеки го знае вече. С две думи, защо кандидатите на Атака трябва да бъдат подкрепени? Кандидатите на листата? Защото ние сме хората, които продължаваме. Искам да кажа, че въпреки, че Волен Сидоров и нашата партия 15 или 20 години отстоява това положение, да покаже координатната система, в която се намира България, за да може оттам нататък да се водят точните действия, въпреки всичко, отпора е много голям върху нас. Ние сме притиснати до стената, така да се каже. И все още много малка част от българския народ е осъзнала това положение. Значи ние сме тук именно това да продължим, да показваме това, което е в основата на нашата партия, че България е колония. Докато поне 50% от хората не го разберат това нещо, няма да има прелом в мисленето на българите. Сега отидете в една палатка на 200 метра от тук срещу Черно море и задайте въпроса на, примерно, на хората от палатката на ПП. Те ще ви кажат, че ние сме интегрирана държава, равностоен съюзник в Европейския съюз, в НАТО. Те са много далеч от понятието колониално робство. И в резултат на това, бъдете сигурни, че ако дори да се избере кмет на ПП, примерно, и той на главата си да почне да върви на ръцете си, нищо не може да се промени в България, защото те изхождат от неправилното начало на задачата. Трябва първо да се посочи точно каква е задачата и оттам да се види решението. Сега, това нещо го направи Волен Сидоров във великата си книга Плана Сидоров за излизане от колониалното робство на България. Още 13-та година, първите издания и така нататък, където той ясно и точно, разбира се и в много други трудове, но в този труд специално, показва, че България е колония и как да се излезе от колониалното робство. Тук обаче в годините има едно развитие. Смисъл такъв, че дори партия Атака и Волен Сидоров да бяха успяли в това, дори Волен Сидоров да беше станал министър-председател, партия Атака управляваща, ако целият свят около нас
както е в момента все още, си остане в колониално робство, рано или късно, ние макар и отвърлили колониалното робство за кратко, то щеше да се върне пак при нас. Единствен пробив стана в Унгария с Виктор Орбан, но ако той остане така сам, без помощ от другите, него рано или късно ще му скоят шапката. Друг пробив стана в България, единствено по тази линия, с партия Атака, която направи пробив в системата на колониализма, но те си видяха грешката и повече никой няма да я допуснат. В Европа на национално ниво, както при Унгария, и в България на местно ниво, както с партия Атака. Изхода се вижда само в разрушаването на цялата колониална система, която в момента става. И става единствено от Русия. Само искам да тук да вметна за БРИКС. Знаете, БРИКС са 5 държави, сега вече са 20, но забележете основните 5 държави в БРИКС кои са? Значи, примерно Индия. Индия е бивша колония. Та беше диаманта в короната на английската империя. Значи Индия е пълна колония. ЮАР, знаете, пълна колония. Бразилия, една колония, нали? Така е създадена. Китай, знаете, голяма част от Китай беше колония, дори и руска колония, и японска, и английска, и така нататък. Единствената държава, която не е била колония, Русия, с едно малко изключение, тогава, когато за мен лично, когато управлява Елцин в един малък отрязък от време, тя за мен беше тръгнала по пътя на колониализма по същия начин. Сега България случай е друг. Българската държава някога е била завладена от друга държава, която е била на по-ниско културно равнище от българите и това се е отразило много негативно на нашето развитие. Но все пак оцеляхме, както и Атака оцелява. Оцеляхме, защото там вече е по друга линия, защото българите са, те са носители и водачите на православния свят. Макар Русия да е резервната българска държава, в чист вид православието е залегнало точно в България. Ще ви кажа защо. Руската държава, руската империя като православна държава има един, бих казал, малко нелицеприятен момент, който е продължил, бих казал, 100-150 години, почти 200 години, в които Русия допуска те нареченото крепостно право. Значи крепостното право в Русия е чист вид робство. И благодарение на една велика личност, цар Александър II, то е било отменено, но не е отменено от раз. То е било отменено постепенно до 20-та година. Така че може се каже почти от времето след Иван Грозни до създаването на Съветския съюз имало българи, имало руснаци, които са били крепостни, което е вид робство. Докато в България това никога не е съществувало. Значи най-чистото православие, най-чистата държавност без робство е била наблюдавана и имало само в България. Ние българите никога сме нямали робство. И не случайно в нашата конституция, която е заимствана там и от Белгия, и така и от Русия, една от основните точки, която е писала, че всеки преследван, който попадне роб, който попадне на територията на България, вече е свободен. Чудесен завършък на нашия разговор. Уважаеми зрители, за мен живото доказателство, че Атака е жива, както пише тук, това е Атака Варна. Томи, за мен беше чест. Атака с номер 48. Атака победа!